го записвам, какъв е проблем? Не казвам нещо лошо. Записвам между другото. И в тази връзка самите тонове изразяват емоционалното състояние на човека и по тази причина казваме, че китарата е вид енергийна структура или нещо, което може да създава енергия, в случая музикална енергия. Сега, точно тук има един тънък момент, за който искам да говоря, че самите инструменти приличат на хората. Хората като че ли експонират в тях своите характери, начини на мислене, ценностна система. И когато музикалните инструменти дойдат от производителя, самият производител на китара или лютиера, както го наричаме, създава нещо като една палитра с цветове, музикални цветове, които е много трудно в началото да разбереш. Трябва ти доста време, може би при някои инструменти, този е също такъв инструмент. Трябва много дълго време да разбереш нюансите на паралитрите и винаги китарата звучи много грубо като свириш, защото те са доста силни. Тая китара е много силна. Силен звук. И когато се свири на нея, за да разбереш самите цветове, палитрата, трябва да приложиш едно нещо, което се казва съзерцание на музикалния тон. Да съзерцаваш тона. Това означава място очи, да използваш ушите си и да виждаш точно цветовете на тоновете. Най-метафорично казано. И по тази причина аз винаги казвам, че китарите са диви като диви същества, идващи при китариста, който си е купил новата китара. И тези диви същества, каквито и да са, енергийни структури ги наричам, трябва да бъдат опитомени. И всъщност, за да бъдат опитомени, китаристите трябва да опитомят себе си, чрез съзерцание върху музикалните тонове. И тъй като сега скоро ще имам концерт в Кюстендил и свира с 5 китари, по някой път една след друга ги сменям заради различните експерименти, с тази китара съм свирал най-малко. И тя сега е толкова дива, че буквално нищо не мога да я свира. И в случая правя този запис, защото имам едно предложение, че самото опитомяване става в момента, в който се разбере точно по какъв ъгъл да седи инструмента от гледна точка на тялото. Значи, дали да е малко така, дали да е малко така, дали да е малко наклонен към тялото или малко тялото да е наведено, инструмента да е така. Всяко едно различно положение на китарата спрямо тялото на човека дава различен звук и самата атака на пръстите на дясна ръка е различна. И поради тази причина точно тези неща, които трябва да се определят с самия процес на опитомяване. И аз съм правил много експерименти с моите 5 китари Ханика, специално купени за тези експерименти. Но тази, която е най-скъпа и най-ценна, тя е най-дива, за съжаление. И сега ще се опитам да изпира с нея една пиеса, която се казва Движението на водата. Тя е създадена за такъв вид експерименти. И така, да чуем.
видиш фастъци ли? Боровинки някакви. Боровинки. Добре, окей. Това са експерименти, които искам да направя. Че хубава песен, харесва. Много хубава песен. Тя си е...